Сега има едни обаче неща, които покрай избори остават в страни, а не защото са по-малко важни. И за това сега ще говорим. Тонове варовик се изливат в Белославското езеро от утаителя, в който девинската фирма Соловей Соди депонира този отпадъчен продукт от производството си. Причината за това е припълнено съоръжение, което не е почиствано от години. Има ли опасност варовикът да затлачи входа на пристанище Варна Запад? Вижте в репортажа на Евелина Няголова и оператора Владимир Съмналиев. Утаителят се използва от средата на 80-те години на миналия век. Тогава разходите за почистването му са се разпределили между две министерства – на транспорта и на несъществуващото вече Министерство на химическата промишленост. По-късно това задължение е прехвърлено на държавното предприятие Пристанищна инфраструктура и на частното вече Девненско предприятие. Последното частично драгиране е направено през 2017 година. От тогава варовикът се трупа. Според екоинспекцията във Варна, опасност от екологична катастрофа няма. При производството на сода в отпадните води, които са пречистени, има калциев оксид, който се влива в река Провадийска, която река Провадийска е богата на хидроген карбонати. И калциевият оксид реагира с хидроген карбонатите и по този начин се образува калциев карбонат, който вече е нерастворимо съединение. Химически няма опасност. Това не е нито отрова, нито нищо. Това си е обикновен варовик. Проблем обаче все пак има. Варовикът е инертен материал, който не се разтваря, а се отаява на дъното. Така в момента има опасност да се затлачи входът на пристанище Варна-Запад. Последните три години няма министър, който да се е смил, ние да не бъдем там, в София в министерство, и да ни поставим въпроси и след това да получим един и същ отговор, че няма депо, където да се складира масата, която трябва да бъде драгирана. Това, което се излива от утаителя, е точно пред подхода на терминал Варна-Запад. Работата ще бъде блокирана. В едно пристанище се обработват кораби, нали така? Ами като не могат да влязат или да излязат, не само че ще се наруши, ами тя ще спре. Утаителят може да поеме годишно около 70 000 тона варовик, но тъй като не е драгиран от близо 10 години, в момента там има над 600 000 тона. От пристанищна инфраструктура казват, че преди 3 години е била обявена обществена поръчка за драгиране на утаителя, която е прекратена поради липса на депо. В района на Варна има и други депа, които могат да съхраняват варовика, но Девненският завод обмислят да го депонират и на своя територия като допълнителна опция. Заявяват още, че е в ход инвестиционно предложение за почистване на 100 000 кубически метра от тайка. Реални действия обаче все още няма. През септември миналата година от екоинспекцията във Варна са издали предписание за спешно почистване на утаителя. Около 120 000 тона ще бъдат, нали, по бързата процедура съответно премахнати от там. В момента, доколкото знам, Соловей и Соди са минали техните процедури, за да намерят изпълнител, и през този месец, август месец, ще започне на практика изпразването на утаителя. От пристанищна инфраструктура заявиха, че ако не се вземат мерки, съществува опасност приливащата утайка да затлачи входа на пристанище Варна-Запад, но изразяват надежда, че това няма да бъде допуснато. Така че се надявам в рамките на месеци утаителя да бъде сериозно изпразнен. Имайте в предвид, че се закупи специализирана техника от Финландия. Това не е толкова лесно. Дълги години, между прочим, не е правено нищо по въпроса. Има идея варовикът да не се депонира, а да се използва за изграждането на изкуствени острови в езерото, които да се превърнат в местообитания на птиците. Тъй като варовикът не е опасен за околната среда, може да се изсипва след 8-та миля навътре в морето, казват още от екоинспекцията.